Здравейте хора, аз съм Вики и днес ще ви покажа ето това. Ето ви паролата, ако не я знае. Всъщност вие я знаете сигурно. Името. И сега влизам. Малко бавно става понякога. Гледай го по този допис. Ето го. Всъщност не ми трябва, просто го гледам. Хайде ти. През портала. Това го знам. Айде, по-бързо, по-бързо. Вау, гледай го то там. Сякаш ще се телепортира. Се стопирам за малкото, докато започнем. Давай! Този чест си е мой. Вече не. Те, махай се. Ти си ужасна. Но ми я бием тая. Някой гъми е гад. Това... Тай... Ох! Ей! Да, не я видях тази брадва. Сега ще оправим тебе. Сега ще оправим. Що па излезох аз? Отново се върна. Този все още се дупи. Коя? Не мога да стигнем тоя. Така. Хайде. Абонирайте се, ако ви харесват моите клипове. Той пък като крал седи тук. Ако имаше куче. Един път видях бебе зомби да язди кокошка. Леле, омага. Какво е това, бе? Та си има куче. Леле, та се едно е кралица. Тя наистина. И той е там така. Ето много дърво. Сега ще чака. 6, 7. Я по 7. Добях на ето такова. 30 секунди.
6, 5, 4. Га! Мръдай тебе. Мръдай. И аз искам. Той е всичко. Тъпия. И той е. Много са тъпи тия. Ето. Не ме бийте. Да, джакпот. Сега е ред на тебе. Искам да го прибия тоя. Ай. Сори. Сори. Хора, аз умрях. Нищо. Все пак има друг опит. О, това ми е любимото. Половината хора ги не. Това ще е хубаво. Защото онзи чест там е мой. Пак ще стопирам. Хора, започнахме. Но ужасно, защото нямам нищо. Аз махна той. Всички взеха повечето оръжия, за мен нищо не остана. Ако ще ме биеш мене, не си познал, брато. Ти сега ще видиш кой е шефът тук. Почти. Вау, пак загубих. Вижте, имам си близначка. Не, че имам. Просто си има същия скин като мене. Пак ще се събирам. Давай. То път. Искам да победя. Всичко. Вземи всичко. Всичко. О, да. Дадохте ми всичко необходимо. Сега е време за... Айде, искам да пия, бе. Тебе ще прибия, защото ти ме уби. Ауч! Оле, ма... Какви са смутани. Хора, не победих, но... О май гаш, искам това. Това. Да! О, да, вярно. Добре. Дано да ви е харесал клипът. Пишете коментари. И... това е от мен. Чао!